Към един много неприятен инцидент, 9-годишно дете е било нападнато, нахапано и влачено от домашен питбул в Асеновград. Този инцидент става в Тревна площ, непосредствено до детска площадка. Само бързата намеса на двама мъже успява да спаси пострадалото дете, което е с сериозни наранявания на крайниците, виждате, на гърба. Преди време същия питбул е нападал и друго дете. Кучето обаче пак е без повод, без намордник. Какво е състоянието на детето? Каква санкция ще има за тези собственици? Отново питбул, отново дете. 1856-та серия. Добро утро, Благой Бакриев, когато включваме от Асеновград. Добро утро от Асеновград. Намирам се на мястото на инцидента. Той е станал тук, в тази зелена площ, в непосредствена близост до площадката за кучета. Вместо в нея обаче питбулът се оказал извън оградата. До мен са родителите на нахапаното дете. Добро утро. Първо обаче искам да ви попитам как и си надви. Все още ли е в шок? Днес на училище ли е? Добро утро на всички. Детето ми мога да кажа, че днес е по-добре. Днес не сме го пуснали на училище, както и цялата седмица няма да го пусна. От гледна точка на това, че се притеснявам някой от децата в училище да не го удари по гърба, раните още го болят, той се държи като истински мъж. Какво ви разказа? Как е станал самия инцидент? Вие сте бащата на детето? Той не може да даде точно обяснение, защото както се е тичал, кучето го напада в гръб и оттам вече... До сега, нали, то на всеки вече е известно какво се е случило, но и той не е имал време как да реагира. Само бързата намеса на двама мъже, единият от които, те и двамата всъщност живеят в този блок, наблизо, всъщност те първи са се намесили и благодарение на тяхната намеса са спасили детето, така ли? Абсолютно дължим живота на детето ни на тези двама човека. Не знам как може да им се отблагодарим за цял живот. Колко време е продължила борбата, за да отърват животното от детето? Около 10 минути. Оказва се обаче, че това не е първи случай. До мен е майката на друго пострадало дете. Какво се случи с вашата дъщеря? Здравейте, аз се казвам Хисара Дудова и съм майка на Велислава, която пострада от същото куче преди около 3 месеца и половина. Те са съученички с въпросното момиченце, което само е разхождало тогава. Тя е 9 годишна кучето. Грешката може би на моето дете е, че е влезнала заедно с момиченцето и въпросния питбул в кучешкия парк. Оттам кучето я захапва в горната част на бедрото, дръпнали са децата. Кучето, нали, съответната съученичка, то се е озлобило още повече, пуснало е горната част и е захапало от вътрешната част на бедрото. Оттам децата са тръгнали да търсят по-възрастни, прескочило едно момче, нали, не е могло да отвори вратата, удрило е кучето и то е пуснало захапката. След вашия случай, вие подадахте ли жалба? Потърсихте ли обяснение от собственичката на кучето? Официална жалба не сме подали с идеята на това, че те са съученички, приятелки, играят тук около блока. Разговорът ни с госпожата беше под формата на чат, защото аз не желаях да говоря с нея. Нейното обяснение беше, че детето е виновно, влизайки в кучешкия парк. Извинение поне получихте ли? Никакво. Повече заинтересованост от нейна страна, как е детето и въобще. И най-лошото, което е в случая, че тя продължи да пуска малката си дъщеря на 9 години да разхожда въпросния питбул дни след нашия случай, като каза на мен лично, мога да го покажа чата, че тя така е преценила. Всъщност, нека да уточним. Питбулът бил без придружител, без каишка. Питбулът е бил с придружител, с дъщерята и с майката. Тя също е била тук. Това го разбрахме, нали, по-късно. Те намесили ли се, когато питбул е нападнал вашия син? Кучето е било без каишка, пуснато тук, вънка пред децата, при което кучето просто се е стрелнало към моето момче и в първи момент го е хванала всъщност за ръката. Чухте ли се със собственичката на кучето? Тя поне извини ли ви се? Какво ви каза? Какво е нейното обяснение? Ами не, то според мен за такова нещо. Човек има ли обяснение? Тя свърза ли се с вас? Чухте ли се? Не. Тук е мястото да уточним, че ние успяхме да се свържем с жената. Единственото, което тя заяви по телефона, е, че е разпитана от полицията и не желая повече никакъв коментар. До нас обаче са хора, които са от квартала. Казвате, не за първи път кучето е агресивно към хора. За какво настоявате? Настояваме за намордници на големите породи кучета. Задължителни намордници. Ако има глоби, хората ще стоят намордници. Без глоби никога няма да стоят намордници. Ние сме треньори на въпросното момче. Базата ни е точно тук отзад, зад блока.
има много деца и дано да не се случват повече такива инциденти. Настоявате това да куче да бъде изселено от квартала на финала към родителите. След това, което преживяхте и след нараняванията на сина, ще търсите ли справедливост, търсите ли по съдебен път правата си? Ние не искаме никой да съдим. Доста сме заангажирани, нямаме време и за такива неща. Искаме просто не и това конкретно куче, ами и всички кучета да имат наморници и скаишки да се водят такива породи кучета. Добре, обърнахме се и към община Асеновград. Оттам заявиха, цитирам, случаят е частен и с този мотив отказаха да изпратят представител, който да обясни какви мерки ще бъдат предприети след този инцидент. Но това, което съобщиха, е, че на собственичката на кучето е съставен вече акт. Глобата по закон, която тя може да получи, е от 200 до 1000 лева. Но забележете, тази санкция може да бъде обжалвана пред съда и вероятно може и да отпадне. Извън на тази санкция на общината, на вниманието и на прокуратурата, има ли начин да се потърси отговорност от собственик? Разбираме, че първия път не е имало жалба, за съжаление. Първият път не е имало и възрастен придружител, доколкото разбрах. Аз е едно 9 годишно дете. Към това слагаме куче без намордник и то от специфична порода все пак. Така че наистина дано този път да има някакви мерки. Правилата да се спазват. Иначе след това ще отразяваме вече изцяло изяден човек. Не знам, може би това е следващото ниво на ескалация. Той в този случай, ако не са били тези двама мъже, които са помогнали на детето, не се знае докъде ще да се стигне. Благодарим ти на теб и на твоите събеседници. Сега една друга тема, която